Когато се каже дума за София, много хора мислят за НДК или за Витушка, но някои се мислят за точно тези сини трамваи с бели врати и жълто отстрани. Точно тези трамваи, които емблематизират София. Българските трамваи. По-скоро в това видео ще говоря за двата вида останали български трамваи в София, Т8М 900М и Т8К 503, трамвай Пендел. Тези трамваи според много хора и източници трябва вече да са бракувани или поне да не вървят, но както може да видите, те и до създаването на това видео вървят по линия 11. Поради недостиг на подвижен състав и се очаква да бъдат спрени от движение много скоро, но възможно ли е те да останат повече време от очакваното? Трамваите сами по себе си не са в най-доброто положение в отношение поддръжка и качество, но Т8М 900М ките имат нисък под, което е едно от изискванията за трамвай да остане на линия. Като дори има няколко трамвая получили нови затъмнени прозорци, а относно пенделите, София няма други двупосочни трамваи, което означава, че докато не се закупят нови, старите ще останат. Може би в депо, но ще са там. Така че в крайна сметка може да има светлина в тунела, макар и за малко време. Тези трамваи може да останат още малко, а до тогава отидете, возете на един от тези експонати и ги запомнете с добро. Защото това бяха трамваите, които мразехте, които искахте да бъдат заменени, които бяха в най-лошото състояние, това бяха трамваите, с които вие израснахте. Отидете и се повозете. Защото може утре вече да ги няма. Но пак казвам, може и да има светлина в тунела, като в момента София има по-големи приоритети в отношение подвижния състав. Като да се закупят нови трамваи за депоиска, но кой знае как ще се поднесе бъдещето. До тогава не можем да правим друго, освен да чакаме и да се надяваме, че последният ден на тези трамваи ще бъде отпразнуван като празник, защото това е история. Това е българската история.